Ето процеса как меся и оформям козунаците за Великден. Почвам като разбивам леко яйцата и към тях добавям захарта, след което добавям млякото и малко ванилия. Продължавам като добавям и закваската и разбърквам всичко отново. Добавям и брашното, аз го правя на 3 части. Хубаво трябва да се разбърка и после аз изсипвам сместа на плота, за да мога да меся по-лесно. След малко месене се получава едно по-гладко тесто. Това е знак, че може да почнете да добавяте маслото. Аз добавям на няколко части маслото, като продължавам да меся. Тук може да ви се стори, че се разделя тестото, но като продължавате да месите и то ще се оформи както трябва, ще се стегне тестото. Като свърши маслото, аз добавям и олиото и продължавам да меся за около 15 до 25 минути. Знам, че тестото е готово, като дърпам малко от тестото и гледам за еластичност и да не се къса. След което слагам малко олио в една купа и слагам тестото вътре и оставям да втаса за 2 часа. Изсипвам тестото след втасването и почвам да разделям тестото на части и почвам да оформям козунаците, да добавям плънката и ето как плета козунаците. Понякога стават по-дълги от формата, но в такъв случай просто сгъвам плитката на 2 и се събира във формата перфектно. И ето ги козунаците преди второто им втасване и ето ги след час и половина вече са готови да се пекат на 180 градуса за около 35-40 минути.